Сега искам да дам думата на Ибрахим, на Ибрахим Чалушкан от ФЕБА, член на Федерация на Балкано-Американската асоциация и председател на Българо-Американската асоциация, съкратено ФЕБА. Ибрахим, заповядай. Добър вечер на всякога. Искам да казвам, много ми е драго, от си сте дошли. Не за непрешни нам трябва по-големи места, от и настига. Много ми е драго да казвам и за консола, то ми хеп помагаше до сега. Когато дойдах, стана 6 месеца как съм дошло, всякакъв път беше с нама наш. Много ми е драго, искам нега упреш вас да му рекам, много ми е драго, thank you very much. За ни преш ще се пишам на Лузиман скул, да се научам малко унгарско. Закина Марвина с Фебова наш. От я Феба за балкански се държемно място да са. Те организират някакви организационе за балкански. До сега не мяло никой от наша са гора. Мене ма са докарали за вас да работям с тях вън наш. Закина праве Рамазан динер, закина праве ифтар. Вот и знаете, а своя от наша скалчър, от наша судолда. И сега, и по-непреж, не в Рамазан се сбираме на едно място, да правиме и ифтар, да си го знаеме. Вот и си асва от нам, от наша скалчър. Искам, и Феба иска, на едно място да сме, да си спознаваме Рамазан Кинай. Вкусне врит на едно място, на един път, никой не може да нам каца от наша мересетне. Не сме пукали нашия консул да казва как ще сме ван наш, как ще наша скалчер ще... Искам нега да го поркам с него ван наш. Аз не мога така да думам по-матско. Оти много малко съм думал. Ама и аз ке се пишам по школото на родина и да науча малко по-матско.